Но забележете, разпределението се извършва съгласно писмо 8128 от 67 година. Вече сме в рубриката Пълен абсурд. Водата на Плевен. Кризата чука на вратата, а ние сме отново неподготвени. Здравейте, аз съм Чавдар Христанов и ще ви покажа документ, свързан с разпределението на водата, който ще ви изуми. Документа, който получих след няколко отказа и 3 месеца чакане, е достоен за музеен експонат. Вижте го. Документът определя как водата от вододайна зона Черни 8 се разпределя между Плевен, Ловеч и Троян, утвърдени от министъра на регионалното развитие март 1993 година, но забележете, разпределението се извършва съгласно писмо 8128 от 67 година. Дали това разпределение е актуално днес, 57 години по-късно? Със сигурност не. ВиК системите на трите града, Плевен, Ловеч и Троян, които си поделят водата, са се променили драстично. Важно е също, че от държавните средства по капиталовата програма, предвидени за ремонт и благоустройство за 2024 година за община Плевен, нито стотинка не е предвидена за ремонти на водопроводната мрежа. Ние сме от малкото общини, които от години неглижират ВиК инфраструктурата си и продължаваме. Това показва и отношението на кмета към проблема. В предходно видео по въпроса ви информирах и как се разпределят парите от Министерството на околната среда и водите, които се управляват от ВиК оператора на областно ниво. 120 милиона лева за областта, от които Плевен получава 30 милиона, а Кнежа 90 милиона. И знаете ли защо? Аз попитах и отговора от ВиК е, че обследващата комисия е решила така. Явно комисията не е разбрала, че има приоритети и не знае за водната криза в Плевен. Ако аз трябваше да реша кое е по-важното, определено щях да заложа на нуждата от вода. Това са фактите, но какво можем да направим ние, плевенчани? Първо, трябва да настояваме документа за разпределение на водата от Черни 8 да се преразгледа. Това може да ни даде нужната капка, за да облегчим предстоящата криза. Второ, трябва да убедим управляващите, че изграждане на язовир Черни 8 е спешен и неотложен приоритет от национално значение. Това е работа на кмета и на областния управител. За сега не се справят никак добре с тази важна задача. И трето, да заложим на общинско ниво спешни инвестиции за ремонт на водопроводната мрежа на община Плевен. Тук отново кмета има думата. Докато горните 3 точки остават заметени под масата, проблема няма да се реши, дори ще ескалира всяка следваща година. Аз съм Чавдар Христанов и работя за това община Плевен да заеме своето достойно място в България.